Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Шарки и добре дошли в това Channel Update видео, което съм ви подготвил да ви обясна какво стана през последните 3 месеца, защо не съм качвал никакви видеа в този период и също какво следва да се случи с този канал. Накратко, загубих мотивация да правя видеа. Както ви бях казал, когато ударих 4000 абоната в това дълго съобщение, което пуснах в публикации в YouTube си, не правя YouTube заради пари. Ако ви покажа колко съм спечелил до тук за 7 години, просто ще ви падне шапката. Съмнявам да има дори 30 долара. Аз съм качил над 300 клипа. Сами може да си направите сметката по колко излиза горе-долу. Може би просто ми трябваше време да си отпочина. Да се надяваме, че това вече е зад гърба ни. Няма засада, няма засада. Моля те, рибери! Моля те, рибери! Опитам се да изпълна за Common и за Русинол обжективите, но просто Рибери ще ме убие. Ще ме довърши този човек. Сега е възможността за Модрич да покаже своите подавания. Ще успее ли тук? Адама Траоре! Е, това е! Е, това е! Браво! Браво, момчета! Сега остава само да спечели матч. Та! Какво визирах с предното си изказване? Общо взето, не искам да правя видеа на сила, искам да правя само когато съм в настроение, защото си личи, когато човек прави видеа, за да има просто и да препечели някой цент в случая на по-големите ютубъри, долари, стотици долари и така нататък. Аз обаче искам да нямам такива видеа и затова просто реших през тези 3 месеца да си почина хубаво, да ми дойдат идеи за бъдещи видеа, проекти и прочее, които мога да реализирам, било то с други ютубъри, било то с вашето участие, защото имам и такива идеи. Браво, Адама! Браво, моето момче! Та, вече като ни е по-спокойно, може да издовършим приказката. Общо взето, очаквайте в бъдещите видеа на FIFA Ultimate Team FIFA 20, на FIFA 21 също очаквайте видеа. Там вече кариера ще започнем и ще започнем кариера с Челси или с Милан, защото това са ми двата любими отбора и това са кариери, които бих взел на сериозно. С Челси ще бъде още по-интригуващо. С новите попълнения, които ще дойдат на моста. Тимо Вернер, Хаким Зиех, разбира се, говори се още за Кай Хаверц, със сигурност ще бъде привлечен и лявбек. Въобще, Челси се престроява, така че ще бъде много интересно. Въпреки че с Челси вероятно ще бъде твърде лесно, така че може би ще направим кариера с Милан. С Милан просто да спечеля скудетото ми носи огромен кеф, въпреки че Милан в края на сезона, след като пандемията лека полека отшумя и след като отново се подновиха мачовете на Ботуша, Милан няма загуба все още, а играха с Лацио, с Юве два пъти, с Рома, с Наполи. А още повече, че Милан просто играе хубав футбол при Пиоли в момента. За жалост, Пиоли няма да продължи след края на сезона, въпреки че най-сетне започна да се разбира с играчите. Но идва Ралф Рагник. В случая ние ще сме Ралф Рагник на FIFA 21, защото ще започнем наистина кариера с Милан. Адама, ти си някакво чудовище, брат. Спри се. Смятам да правя видеа също така на CS, игра, която в 11 и 12 клас много обичах да играя и в 10 всъщност сега като се замисля. Говорим за CSGO, разбира се, не за CS1.6 класика, но отдавна не съм играл, сега няма да се лъжим. Та, за CSGO в момента също покрай пандемията отново започнах да играя с най-добрия си приятел и мисля, че би било интересно да гледате видеа как играем на било то Wingman или 5 в 5 компетитив, даже може да си направим отбор, да си направим клан, всички да са с клан тага. Неща, с които да забавляваме, защото в момента в CS е бъкано с хакери, но когато играят с приятели, няма значение наистина дали има хакери от другия отбор. Вие искате просто да забавлявате, да ви е фън. Също по време на пандемията една игра, към която се върнах от ранните си геймърски години, беше Call of Duty. Става въпрос обаче за конкретна версия Call of Duty Black Ops 2 зомбитата. Отново с най-добрия ми приятел играхме главно да изпълним
Easter Egg-а на Origins, уникален Easter Egg е, може би най-добрия в Call of Duty въобще. Изпълнихме го. Е, Адама, за малко трети. За малко хетрика. Изпълнихме го и вече като цяло няма смисъл да си даваме зор в тази игра. Ето го хетрика сега за Адама Траоре. Но ако искате, може и на Black Ops 2 зомбита да има видеа в бъдеще, защото е такава хубава класическа игра. Маповете са много хубави. Treyarch тогава си даваха зор. Това беше една от последните Call of Duty игри, която съм играл. Просто причина, че след това станаха доста смотани. Сега новите Remastered версии на Modern Warfare и MW2-ката също са хубави, но не мога да ги подкарам, просто компютъра ми вече е на 7 години, така че трябва и това да се има, да се вземе на предвид. Няма засада на рибели, 5 на 0. Но има Rage Quit, за жалост, така че не можахме да вкараме с Ройс. Трябваше да се опитаме с Марко Ройс да вкараме, за да изпълним за Kingsley Coman. Или всъщност за Русинол. Левият бек на Волсбург ни трябваше, абе не съм сигурен, както и да е. Сигурен съм, че в момента много от вас се питат къде е Q&A видеото, което Шарки трябваше да направиш отдавна. Q&A беше заснет по време на епизод от кариера с Борусия Мюхенгладбах. Суровия запис стана повече от 2 часа, успях да го редуцирам до 37 минути, където в тези 37 минути отговорих на всичките ви въпроси. Включително на такива, които се повтаряха. А, още един ембабу. Но Камтазията, програмата с която редактирам последните няколко месеца, с която редактирах също и преди, от 8 до 10 клас редактирах с нея, тя реши просто това видео да не го зачете. И до ден днешен не мога да го обработя. Имам ги кадрите, не мога да ги рендърна. И това ми е бъг вече в компютъра, защото компютъра ми е много пренатварен, поради което смятам да си купа нов, но не съм сигурен дали искам на столен или лаптоп. Моля да напишете в коментарите, ако има експерти в хардуера, кое е по-добро. Разбирам, че на столния вероятно ще ми излезе по-евтино, но усещате, че с лаптоп ще е много по-лесно. А също, кое е по-добро за стримване, защото смятам в бъдеще да започна да стримвам. Епизодите на кариера ще станат стримове на кариера и мисля, че ще стане много по-интересно, както и за вас, така и за мен. Та, ако има експерти в сферата на стримването, а и в хардуера на даден компютър, напишете в коментарите дали на лаптоп или на настолен е по-добре. Също така съм измислил и начин все пак да отговоря на вашите въпроси от Q&A, но за него в следващите видеа. Общо взето, пичове, завръщам се за постоянно. Няма да има пак чак толкова дълго прекъсване, надявам се, в близко бъдеще. И напред към 5000 абоната. Благодаря ви, че гледахте това видео. Аз бях Шарки. Чао, чао. И до другия път.